Доброто и да ви покажа една стара закуска, която си правя много рядко, но много обичам и ме връща към детството. И всъщност ще ви разкажа защо ви я снимам. Сега ще видите. Това е така обичаната от малките деца по парка. Сирене, пекано хлябче, чайче и вижте колко изгорели хлебчета има. Аз напоследък все по-рядко започвам да ям хляб. Понеже не само хляба, ами и всичко, което се готви, обичам да е по-препечено, по-добре изготвено. И си спомням за един дядо, преди много години, един възрастен дядо, съсед, с който се срещнахме по стълбите и той кашляше много жестоко. И аз го питах дали пие нещо, дали се лекува. И той каза, да, всичко лекувам с силно дочерно препечен хляб. А преди времето бях качила едно видео с нещо, което бях сготвила леко, много леко по-препечено и някой ми беше написал, че препеченото било канцерогенно, било опасно, било вредно и страшно за организма, може да се натровя, да умра. Моля ви се, не се притеснявайте за моя живот или смърт. То всичко е точно както и когато трябва да бъде. Но вижте как мислите на човек могат да предизвикат разболяване или лекуване. Този, който смята, че препеченото е канцерогенно, когато го еде, той ще се натрови. А този, който смята, че препеченото го лекува, ще го излекува. И така за всяко едно нещо, кой каквото мисли, каквото вижда, това постига. Така, хубав ден, с любов!